така става едно последно. Кривката малко, това е. Това най-малко. Подари ли се тонка? Изкривил кормил. Яко. Те и това излезе, айде така, това ще се върне. Случило се. Няма проблем. Това вече изморяването е големо. Тъпо е вече. Сега, това е... Да. Това е база. Нищо няма, ще го правя, той да е жив и здрав. Абе най-зрелищно нещо, да. Опа. Топале на крави, бе, не. Свали поне каската да видим кой си. Каската да видим кой си. А, панталона ли? Панталон. Свали чорапа. И крипката си. Не от панталона ли? А? Мане, че изкривително там най-хъпно. Я ще кажеш да седиме, если еднакво да държим. Нищо. Преди една седмица си купи мотор. Не е карал от това. И за една седмица виж качество показва. Не, аз знам ти качество, брато. Браво. Браво и на трънката. Това се изкриви за тази част. Нищо бе, няма проблеми. Ще бъде много добре си, ударите още. Гледай ли километраж? Няма ти нищо. Излезе километраж. От картачите е това, момче, ей! Картачите ли? А ходи ли по карница да кара? Ходи. На корница ходиш ли да караш? Ходи. А Санчо ни е много добър приятел. Барчо? Да, и Барчо. Какво ще кажеш за Барчо? Страшен пич. Асан също. Другите? Адем също. Мустафа също е пичага. От кое село? От Корница. Корница са номер едно. Абсолютно. Това е новото попълнение на картачите, нали? Не е ново, старото. Браво. Баш картач.